Нетаняху не дойде да ми помага. Това е моята последна арпежа. Страда от температура. Изтрите иска да ме качи в Телеграм. В някакъв си 18 плюс канал. Дори не искат My Fashion да наради малките. Това е много тъжно. Искам да съм заболна като педо. Стрит умирам, помощ стрит, Нетаняху. JPEG Mafia, ела да ме спаси. Моля те, JPEG Mafia, моля те, JPEG. Аз много искам ти да ме спасиш и да помогнеш. Моля те. Пи хапчета за пикачу, бехур, нещо за гърло, и за глава, и за нос. Температура. Нетаняху спаси ме. Нетаняху, плиз спаси ме. Плиз Нетаняху, този дет метал, време това беше за теб. Това не беше заето от Дед Грид. Няма такова нещо, това беше направено в студио.